едновременно снима и това. Чули, снима и километража. Ла, тук стани. Негове, то се вижда, бе. Колко? С 20 ама така, дигни сега малко. А, оп, оп. Е така. Е така, е така. И не са ли педераси сега това? Ако ги изпревариш, ще светка. Ми ще караме, ние нямаме друга работа. Дай мигач нещо. Пусти такова. Не знам дали се вижда добре на клипа, на това са някакви тъпи ченгета. Ей, нещастниците, ей, ова нещастниците. Я дигнава малко скоростно. На 25. Е, дал.